Получихме много запитвания относно мощността на преносимите електрически блендерчета. Те са с мощност 45 вата, като, както вече знаете, си идват с две чашки. Начинът на използване е изключително лесен. Отваряте, пълните вътре с каквото искате да блендирате, за смурчица, за шейкчета, за всякакви подобни неща. Отгоре после закрепяте тялото, обръщате, пускате блендера, блендирате колкото време е необходимо. Спирате, обръщате, отваряте и двете чашки си идват с такива капачета, които си слагате отгоре и чашката се превръща в преносима бутилка с капаче, което се затваря по следният начин, за да не протича. Идва си в комплект с две такива чашки, в които можете да правите смутита. Ако искате да се здобиете с такъв комплект, в момента е супер намален само на 30 лева. И забравих да ви покажа острието, което е изработено от висококачествена неръждаема стомана, което е двойно и нагоре и надолу, за да може да блендира каквото блендирате по най-добрия възможен начин. За поръчка телефонния номер или директно в сайта ни цената е 30 лева.